Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес мой гост в предаването ще бъде Савка Сариева. Вижте какво ви очаква в следващите минути. Всичко какво това, искаш да ги желая. Научиш? Искам да ги науча да обичат фолклора, да не го забравят, да го предават на тяхното поколение и да се запази за по-дълги години, както и до сега. По традиция, първата песен в предаването ще прозвучи за Румяна Иванова от Велико Търново по повод рождения ден. Цялото й семейство и желая здраве, щастие и много любов. От мене умирам за нея, майко, а друг ще я вземе. Сякаш къще от душата ми се откъсна. Проклета да бъде, майко, че ме разплака. Сякаш къще от душата ми се откъсна. Проклета да бъде, майко, че ме разплака. Свирете за нея, свирете от мене, най-жална на света, коя е. Иска вместо с Богом да се изпее. Свирете за нея, свирете от мене, най-жална на света, коя е. Песен жална, песен да ме убие. Много се радвам, че днес гост за първи път в Между нас казано е Савка Сариева. Добре дошла. Благодаря. От много време така искам да си ни на гости, да те представим на нашите зрители. Виждате от много дълго време, може би един от изпълнителите, който още от началото на телевизията го показахме и чак сега след толкова много години ни гостуваш. И аз тайничко се надявах сега да ме поканите, но ето че най-сетне дойде това време и много благодаря наистина. Откъде тази дарба? Говорихме си с теб в предварителния разговор, че всичко идва от семейството. И при теб ли така? То е много традиционно, но наистина всичко идва от семейството. Ако в семейството е имало музиканти, певци, инструменталисти, няма начин някъде да не избие и да нададе своя плод, както и при нас стана така. Семейство музикално. И всички шест деца на майка и на баща, всички инструменталисти, певци. Се спомня, че майка ми много хубаво пееше, много красиво пееше и научила на много песни. Най-истинските, автентични песни, които сме научили, са от нея. Баща ми също. Тя ни ги е предавала и като текст, и като музика. Ние може малко да сме ги променили, но това е било в интерес на времето, което живееме. Но в основата те си останаха така, както сме ги чули от тях. Шест деца, каза. Много голямо шест семейство, деца. Пълна къща. То е голямо щастие да живее с голямо семейство, защото празниците са просто много красиви и много весели с много винаги деца. Винаги ли така се е пяло? И когато и да се съберем, и по какъвто да е повод, нашите срещи винаги са с пеене и с музика. Как се изхранва една такава голяма къща? Много трудно. Ние сме помагали на нашите родители. От малки сме закърмени с труд и... Защото така. Шест деца. А помагахте ли си единия да гледа другия и така? Какви са ви разликите? Големи ли са ви разликите? Не сме имали много време да си помагаме един на друг, защото те още от малки с
са не свикнали да работим и децата сами сме се гледали. Чак толкова грижи, както сега, не е имало. Сме живи и здрави всички, израснали добре. А кой каза певци, инструменталисти, кой на какво е свирал? Ми трите сестри сме певици, тримата братя са, а всъщност двамата са инструменталисти. Брата от тях е певец Румен Родовски, който съвместно работиме много години заедно с него. Произлизаме, разбира се, се подкрепяме, произлизаме от една музикална фамилия, родовска музикална фамилия. И като най-изявени останахме Румен Родовски и аз. Трите сестри сте пели, правили ли сте трио, Румен с вас, другите да акомпанират докато вие пеете? Не сме снимали така всичките като трио, като квартет, но сме пяли, винаги пееме всичките. Нямаме клипове, макар че сме мечтали много, но по една или друга причина, да, все не сме осъществявали мечтата си. Всички заедно, освен, нали, на празници, сме излизали абсолютно всичките и това е предизвиквало интерес винаги голям при нас, че как всичките деца могат да пеят и могат да свирят, да няма едно. Кръжко. Да. Майка ви сигурно е била много горда с вас. Ами горда беше и много беше щастлива. Да. И си отиде с песен на уста. Наистина с песен на уста, както се казва. Това важи за нея. Каза, като дете, ето, запалили сте се по музиката, тя ви я предава тази любов. И в училище как тръгнаха нещата? Как така изобщо реши, примерно, ти по-професионално да поемеш по този път? Виновен беше Румен Родовски. След като той не можа... Той ли е по-големия? Той е по-големия. След като той не можа, си каза, ти ще бъдеш... Много настоятелно ме заведе, кандидатствах и се получи. Приехате в академията? Приеха ми. Преди това завърших музикално училище. Така ли, къде си заучил? С изключение по народно пеене в Пловдив. След това музикалната академия. И в момента съм преподавател все още. 40 години бях преподавател. Когато отиваше да ставаш... Когато, ако се върнем малко по-назад във времето, ето каза музикална гимназия, след това академията, родителите ти не казваха ли, а нашата дъщеря певица? Не, по-хубаво да си хване Напротив, някаква друга професия. Те се гордееха с мене, все гордееха се. Всички са те подкрепяли постоянно? Абсолютно всички. И академията, предполагам, че дава един съвсем така по-различен поглед върху човек, тъй като едно е вкъщи, семейната среда, песните. Естествено, научаваш много неща. Запознава се с много култури, с много народности и така. Винаги тук, когато са ни гостували някои от изпълнителите, сме си говорили на една тема доколко помага и доколко пречи образованието. Нали? Защото все пак, дали не унифицира таланта, когато го вкарваш в някакви рамки? Как така се излиза от тези рамки? Разбира се, че помага. То се развива образованието, развива таланта.
Ти можеш да имаш заложба, но след като не се образоваш да го доразвиеш, значи се остава само една обикновена заложба. Да. И след като завърши академията, какво се случи? След като завърших академията, поневоля съдбата ме изпрати в Доспат, в гимназията. Там се омъжих. По тези разпределения ли си попаднала там или защо казваш по неволя? Не, по разпределение не бях в Доспат. Аз бях оставена в град Пловдив. Имаше окръжен съвет за изкуство и култура като инспектор. Но тъй като семейството ми беше в Доспат и се принудих да отида при семейството, и там музикалното училище Широка лъка беше току-що създадено, пак ми беше неудобно да пътувам. Да. И така реших окончателно да се остана в Доспат със семейството в една реална гимназия. С Румен пеете толкова много години, преподаваш в същото време. Как се съчетават всичките неща? Не постарах се да се съчетаят. Избирах по-важните неща и то всичко не може да се каквото просто дойде на свой ред, но избирах по-важните неща и се старая да ги съчетая. Макар че той живее в Карлово, аз в Доспат, разстоянието не ни пречеше да бъдем заедно и да пеем заедно. Пътували сте много из страната? Пътувахме, да, и все още пътуваме. Пътували сме дори и в чужбина, в Америка. Бяхме заедно с него. Една формация Балкански гласове. И там изнасяхме доста концерти. Колко време бяхте там? Той остана 2 години. Аз по семейни причини се наложи да се върна 2 месеца само. И пак не е малко време. И пак 2 месеца не е малко. Е доста време. Да, да. Много неща видях, много неща се запознах. Много красота. Как ви приеха там? Там ни приеха много добре, защото заедно с пеенето ние бяхме балкански гласове формация и пеехме обработка на песни, освен автентичен фолклор. Имаме танцова трупа, която, нали? А пък знае се, че нашите ритми са най-красиви в целия свят и ритъма и пеенето. Съчетанието беше страхотно. Как така става? Ето, вие идвате, пеете, предполагам, пред чужденци, хора, които не познават нашия фолклор, чуват тази музика, може би, за първи, за втори път. Как така им става интересно? Имаш ли някакво обяснение? Защото аз си представям се едно да отида в Китай, да ми е пуснат китайска музика, малко трудно бих я възприела в първия момент. Ами, текстът е ясно, че не го разбират, да. Но интонацията, пеенето, интонацията, пеенето, да. Гласовите качества, всичко това, визията, хореографията грабва и по някакъв начин се успява да се хареса на публиката. И 2 месеца далече от родината, как се... Имаш ли носталгия? Да. Но след като знаех, че все някога ще се върне, то скоро ще се върне, че е за кратко, наслаждавах се на красотата. Такива турнета, той може би така запомнящи се, предполагам, че и много срещи с публика. Кое така най-много ти е останало като спомен? Кое ти е било най-хубаво? Има ли притеснения, когато излизаш на сцената? Винаги има доза притеснения. Най-интересното ми беше току-що, както казах, американското турне, където изнасяхме концерт в Чикаго, в Сиатъл и най-много в Нью-Йорк.
Аз се върнах, но брат ми Румен Родопски остана и за щастие го направиха в Сиатъл. Аз, доколкото разбрах, на 17 януари, ако не се лъжа, празнуват, да, ден на Румен Родопски в Сиатъл. 17 януари. Има почетен гражданин, грамота има от там. Точно така, 96-та година стана почетен гражданин на, да, Сиатъл, и винаги на тази дата се празнува балканския фолклор. Което е много голямо признание. Чест. Да. Разбира се, че е голямо признание. Тук дали го признаха в България? Ами аз кой често го призна, да си призная, го призна, сега но, научих за този факт, не знае дори. По-важно е, че европейски учени, европейски фолклористи признаха неговия талант и го оцениха и му дадаха най-високото призвание, че е допренесъл за фолклора на Балканите и го направиха почетен гражданин на Сиатъл. В тази връзка. Вие двамата сте в едно поприще, се развивате. Няма ли е така съревнование един с друг? Не, не, не е имало. Не. Не. Помагате си с цяло. Помагаме си. Пее в дует, защото е много по-различно много това красиво, да си. Много красиво. Много красиво. Имаме и песни, където малко обработка внасям в тях. Нищо, че е народна песента, че е от родопския фолклор, става много красива, защото има песни, които им приляга да бъдат по този начин изпяти и ние ги правим. И звучат доста различно. Мисля, звучат, че до сега различно никой... и красиво, да. А как си избираш песните? Как си подбираш тези песни? Репертуара много важен е за един изпълнител. Репертуар. Много често ние си ги правим. Ние сме точно от тези певци, където не крадем песни, а просто ние си ги създаваме. Особено брат ми Румен Родопски. Почти неговото творчество е негово. Това е много индивидуално и много красиво. Песните за дуетите по същия начин ли? Той ли пак ги прави? Да, има песни, които са от онова време, където, нали, споделих в началото, че от моята майка сме взели песните, но повечето песни сме се създали, макар и дуети, двамата заедно. Кой е водещия в дуета? Кой се налага той повече? Е баткото, той е баткото и естествено да е водещ. Ти го слушаш? Да, и аз му признавам, той е баткото. Имате ли аз го слушам. Имате ли така творчески спорове, кога се случва някакви? В спора се излизат и се раждат най-истинските неща. Естествено е да има. Но само в кръга така на творчеството, нали, така, извън него. Как толкова години се умявате да бъдете заедно? Ето, времето минава, много хора се събират, разделят. Каква е формулата? Защото се обичаме. Любовта не свързва и семейството ни. Сега вашите близки, когато ви гледат, как реагират? Ето, някои от тях не са, както ти каза, по стечение на обстоятелствата, не са могли да поемат по този път, който вие двамата сте поели. Радват ли се? Те се радват. Идват ли на концерти? Радват, разбира се, те се радват за нашия успех и ни подкрепят. Дават ли понякога съвети как да се изпее нещо? Дават, но наделява по-точното и по-вярното. Thank you.
че сега си отдала живота си на педагогическата работа. Какво е да се работи с деца? Целият живот съм се отдала на педагогиката. Аз съм музикален педагог. Имала съм много талантливи деца. В момента все още се работя. Имам отделно школа по пиано, школа по народно пеене и изучаваме фолклора, не само родовския фолклор, изучаваме фолклора на цяла България. И е по-важно, че те много го харесват и искат и обичат да го изпълняват. Кое им е интересно? И изобщо как искат им събуждат да знаят, интерес? Те са любознателни, искат да знаят всичко, да познават песните от коя фолклорна област е и да ги изпълняват. А как така запалваш този интерес в тях? Защото много деца, те са в такава възраст, сменят интересите си, може да се каже всеки ден. Един иска да ходи да тича, друг да играе в футбол и така нататък. Как им задържаш този интерес? Как всъщност им създаваш интереса към фолклора? Те успяват да съчетаят и играта, и пеенето, и всичко. Стига човек да желая нещо, постига всичко. Какво искаш да ги научиш? Искам да ги науча да обичат фолклора, да не го забравят, да го предават на тяхното поколение и да се запази за по-дълги години, както и до сега. Казва ми, че твоите дечица като пътуват по конкурси, печелят много награди. Има много талантливи деца, водя вокални групи и най-много сме участвали в Орфеево изворче Стара Загора и винаги са се връщали с златни плакети. И други такива награди, грамоти, но почти винаги сме вземали златото, където и да сме ходили. Идваме голяма радост за децата. Разбира се, че това е голямо удовлетворение за тях. Имат след това интерес, за да пеят още повече, да се стараят, да са добри, още по-добри и така. Да, всяко дете по принцип полага много усилия, иска да види за награда да се изяви, да покаже това, което може. Това е наградата за тях. Стимула. Ако няма стимул, няма интерес. Изявяват ли се по празниците на общината? Винаги. Те са основните вокални групи, които захранват всички тържества на територията на общината. Предполагам, че родителите ги подкрепят, защото ти без родителската подкрепа може би малко трудно човек. Това е най-важно, че родителите са съгласни, ги подкрепят, дори ги просто насърчават да имат по-голям интерес. Пък те си пеят и в къщите, просто пеенето се присъства във всяка родовска къща. Запазило се. Там някакси може би се е запазило този фолклор, това да се носи, може би от гледна точка на това, че мястото ли може би е малко по-малко, града е по-малък. Защото в големия град вече някакси изчезват тези традиции да се пее в къщи. В малкия град чак толкова други забавления, интереси няма, освен музиката, изкуството по-точно. И за това им харесва. Вижда се, че са музикални, нали, от къщата. Това си говорихме, гена, това с теб, че генът всъщност се вижда отдалече. Много нали? Е не важен може... гена, разбира се. Много е важен. Пък има и други дечица, където може да нямат музикален усет, но пък имат страхотно желание и също работя с тях. Каза ми, че си подготвила тази година две дечица, които са влезнали в училището в Широка Лъка. Да, подготвих две дечица, едно момче, едно момиче. Те са страхотни музиканти, бъдещи музиканти. И за сега, те ако нямаха талант, нямаше да ги приемат. Особено едното дете е много голяма певица. И пожелавам наистина да бъде бъдеща звезда. Казва се Ели Демирова. Сега е първи курс в музикално училище Широка Лъка. И да се надявам, че тя ще оправдае всички мои и желания и труд, който съм положила върху нея. Да науча да я подготвя. През годините дълго време сте работили. И като солфеж, и като пеене, и като всичко. Дълго време работих. Взела съм я от много малка и съм работила с нея и успях.
И това много ме радва, че... Това ли е голямото признание? Това е. Децата, на които си предал толкова много, това е. Си отделил от времето си, от енергията си. Един ден, за това ли мечтаеш да ги видиш по телевизията, успели да кажеш, ето това е моята ученичка? Ами много съм горда с това. Това е моето признание и удовлетворение. Трудно ли е да си учител в днешно време? Какво си изисква? Зависи. Моя предмет е само музика. Само музика и на мене винаги ми е доставило удоволствие. Не ми е било трудно, защото то е развлекателна дисциплина. Ние просто се развличаме, просто почиваме от всичките други сериозни дисциплини. Може би, защото много си обичаш работата. Обичам и, да. И не го виждаш като натоварване. Ами обичаме, защото аз пък съм и носител на фолклора и това още повече ме свързва и насърчава да обучавам деца, да оставя нещо след себе си. Какви песни, които обучаваш, какви песни издирваш ли някои, които да са така по-непопулярни, тъй като вече, нали, тези, които са емблематични, повечето ги знаем. Но издирвате ли някакви други песни? Какви песни имаш? Разбира се, имам две групи, където едната групичка учим само хитови, такива известни от онова време песни, но запазили се и до днес. С съдържание, с мелодия, с стил, с всичко. Разказваш ли им, разбират ли всички текстове на песните? Обясняваш ли, налага ли се да обясняваш какво се пее в песента? Разисквате ли ги тези неща? Да, тя когато е силно диалектна песента, тогава мога да помогна, иначе те повече знаят от мен. Няма такива, които да не разбират и да не знаят. Интересни си, кои са им любимите песни? Имат ли си така любими? На децата ли? Да. Бавните, всичките бързите песни, които аз ги обичам, и те ги обичат. Ти им предаваш тази любов заради това. Обичат. Избират си песни, но обсъждаме ги заедно, коя как да се пее и дали трябва да се пее. На кое тържество, какво трябва да избереме, кои песни и така. Обсъждаме и се разбираме. Ето толкова години е изпълнител. Как се създава стил? Как се създава глас да бъдеш различно от останалите? Защото има много изпълнители, които пеят в крайна сметка. И как се случва така, че песента да бъде, да бъдеш Савка Сариева, да имаш някаква индивидуалност? Моята индивидуалност, да, това ще я да кажа аз. Моята индивидуалност. Аз не обичам да копирам, аз искам да бъда сама себе си. Това, което аз мога, което искам, както искам да си направя. Подражава ли си на някой в годините? Много рядко, много рядко. И то на певец, който наистина да ме грабне, много да го харесам. Но по принцип искам да се бъда индивидуална. Това ли искаш да предадеш и на децата? Да бъдат себе си? Защото ето ти обучаваш... И те са индивидуални. И те са индивидуални. Не рискуваш ли ето, когато обучаваш 20 деца, ти така или иначе към всяко едно от тях подхождаш пеенето? Ти ги учиш, нали? Ти си им учителката. Няма ли риск да станат всичките да приличат на теб? Обсъждаме много самото пеене, където... Ако, да речем, отидат в по-грешна посока, аз ги насочвам, но по принцип те си избират и избора подхожда на това, което искат да изпеят и както го изпеят. Съобразяваш се с гласовете, с индивидуалността? Съобразявам се, да. То това е основното, трябва да се съобразяваме с гласовете. Така избираме и песните си.
Чи срёшна вакладе, войката иде, войка попита. Девойку ваклака, матната не видели, девойку. Да не видели, девойку. Некаде да сабеле, моје носта долго. Мојне черни куће да. Как те приемат това, че се занимаваш с музика през годините? Ами аз попаднах на съпруг, да е жив и здрав, който много обича музиката и понякога се шегува, че се оженил за мене заради това, че съм певица. И аз малко му се сърдех от началото, но свикнах. Вика, може пък и да е истина. Ти заради късметли, това, ти кажа, повечето, това, които идват тук, винаги се оплакват и казват, бе, мъже ми направило ритъл ги под масата и казало, не спри да пееш, по-добре да не пееш. Напротив, при мен е точно обратното. Точно обратното. И даже мога и да покажа, и до тук ми идвало някога от пеене. Докато аз пея едната песен, той в момента измислил следващата. Просто ми не дава въздух да се взема. Обича песните, обича пеенето, обича компаниите. Голям веселяк и съм щастлива с ним. Деца? Имате ли? Децата са също музикални, но те не поеха по моя път. Те са прависти, работят добре, добре са всичките. Но важното е, че си им предала тази любов към фолклора, която ти имаш и те да, все пак да. Си го носят. Носят си го, не можаха да се изявят, но когато се съберат и те, когато се събереме компании, срещи и празници, винаги и те се изявяват заедно с мен. Предполагам, че е много весело във вашето семейство. Особено, весело ако се съберете да. Така на една родова среща, предполагам, че ще бъде. Така по-лесно се живее. Забравяме проблемите около нас, когато присъства повече музиката. Как си почиваш? Какво правиш в свободното време? Как обичаш да разпускаш? Когато съм съвсем сама, спокойна, и си пее песнички. Пак с музика. Пак с музика се почива. Не се ли уморяваш от музика? Не, не музиката не уморява. Тя отпочива. Сега, ако ме чуя, моя съпруг ще каже, ти се извинявай, че си изморена, само ще пееш толкова. За какво си мечтаеш? Ето така от призмата на времето. Има ли да още нещо, което... Да остарея и да побелея с пеенето, с моите песни. Това си мечтая. Ти си голяма късметлийка, защото ти се получила така, че това, което най-много обичаш, си имала шанс да го развиеш и да го правиш. Нали? Малко с хората, които... Като малка... Съм искала акушерка да стана, така, но аз не съм разбирала какво значи акушерка. Тази професия ми е била непозната. Но просто ти е било интересна. Да, след това
като съм пораснала малко повече в началното отделение, съм искала винаги учител да стана. И ето, осъществих моята мечта. А то и мечта, която пък ме допадна и с гласовите качества. И съм доволна от моята професия, от живота си. Казват, че учител и лекар става човек по призвание, нали? Не може всеки да бъде. Така е. Истина е. Не може всеки да бъде. За да можеш да заразиш и децата в крайна сметка и да ги запалиш още по-силно с това, което правиш. Старая се. Много ти благодаря за гостуването. Беше истинско удоволствие разговора с теб. Надявам се да имаме възможността да дойдем в Доспад на гости и да снимаме всичките талантливи деца, които обучаваш, за да може и нашите зрители да се запознаят, да ги видят, да станат популярни. Аз също много благодаря и заповядайте винаги. Ще ви приема с голямо удоволствие, както и моите деца ще ви приемат. И ще бъде голяма радост и щастие за нас да присъствате, както и аз съм доволна и много щастлива, че бях събеседник в вашето предаване.